Защитени зони в района на Карлуковския карст. В района на Карлуковски карст попадат 4 защитени зони, включени в екологичната мрежа Натура 2000. Това са защитени зони Карлуково, пещера Лястовицата и Каленска пещера по директивата за местообитанията и защитена зона Карлуковски карст по директива за птиците. Защитени зони Карлуково и Карлуковски карст включват част от средното течение на река Искър и нейните притоци, които се врязват в околните хълмисти равнини и образуват мозайка от широки варовикови проломи и обграждащи ги хълмове. Реките в зоната са запазени в техните естествени или полуестествени състояния и са предпочитано местообитание за видрата и много видове риби. В района се опазват едни от най-значимите за страната крайречни гори от Елша и Върба. Сухите пасища, степите, скалите и пещерите също са приоритетни местообитания за защитена зона Карлуково. Тук е разположен един от най-големите пещерни комплекси с богата прилепна фауна, представена от видове като малък, голям и южен подковонос, подковонос на михели, дългокрил прилеп и дългокрил нощник. В тази зона се опазват лалугер, европейски вълк, степен и пъстър пор. Голямо е разнообразието и от ценни видове птици като бухъл, черен щъркел, белоопашат мишелов, късопръст ястреб и земеродно рибарче. В границите на защитени зони пещерата Лястовицата и Каленска пещера попадат едноименните пещери. Тези пещери са неелектрифицирани и труднодостъпни, което ги прави подходящо убежище за множество видове прилепи. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазвани тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.